Здравейте! Вдъхновени от множеството конкурси в България, които се правят като Мис Дупе, Мис Долна Оряховица и Мис Канализация, ние от 5400 решихме да раздадем няколко титли този път на обикновени граждани. Смятаме, че при толкова много конкурси е грехота човек да не е мис или мистър. Крайно време е ние да поправим тази несправедливост. Добър ден! Добър ден! Вие току-що спечелихте титлата Мистър НДК. Честито! Нашия най-нов конкурс. Радвате ли се? Радвам се. И какво? Нищо. Какво си ти печалата, освен морално? Морално. Това е... Ти си лицето на НДК. Какво е посланието ти към всички жени по света? Те да дават и да се разхождат тук около НДК. Това е един достоен мистер НДК. Аплодисменти. Ти току-що спечели Нашия конкурс Мис. Мис. Да, ти си коронована Да. за мис. Ето. Радваш ли се? Да, разбира се. Какво можеш да правиш най-добре? Да пея, да танцувам, Така ли? да се целувам. Да се целуваш? Да. Покажи. Това трябва да се покажи. покаже с Коси. Мис Целувка. Страхотно. Предварителен кастинг имаше за това. Да, това определено е Мис Целувка. Добре, какво е твоето послание към света? Добре, благодарим. Наистина, какво мислиш за глобалното затопляне? Ами, случва се, май. Да, случва се наистина. Определено това е нашия човек. Браво! Ето го, мистер Яка Шапка. Вие току-що спечелихте, титлата Мистер Яка Шапка. В нашия конкурс господин Яка Шапка. И по-нататък е Ето имаме и коронка. Имаме и коронка, за да украсим победителя. Яката шапка. Откъде имате тази шапка? Ами, тук съм я купувал. Какво е вашето послание към света? Носете шапки, за да сте здрави, когато надхвърлите 50 години. Честито, ти си мистер Лигаво куче. Мисля, че намерих Мис Светофар. Здравейте! Току-що спечели конкурса Мис Светофар. Честито, ще те коронясаме за мис. Да. Много съм трогната. Да, и ние сме Често ли трогнати. чакаш на Светофара? Това сребърна колона ли? Да, това е Корона ли? Сребърна колона. Светофарна корона. Често ли чакаш на Светофара? Ами да, само 19 секунди. Какво е твоето послание към света като мис Светофар? Ами винаги да бъдат на зелено и не на червено. Добре, честито! Честито! Ето, мисля, че Ники... Да, имаме победител. Това е, вие сте първия победител в конкурса Мис Продавачка. Ето сега ще ви коронясам. Честито! Радвате ли се? Ами малко съм учудена, чак да се радва. Защо не очаквахте ли тази награда? Не. Какво според вас трябва да притежава една истинска мис продавачка? Какви качества? Най-вече да умее да говори. Какво е вашето послание към света? Хващате ме неподготвена. Благодаря, честито! Благодаря и аз. Както видяхте, мисията е успешна. Голямото семейство на миските и министрите. Не знам как е множественото число на мистър. Има няколко нови попълнения. Не забравяйте да запомните откъде са тръгнали, когато ги видите на кориците на списанията. Какво трябва да направи човек, за да вземе лиценз? Знаете, може би не съм внимавал, но не запомних. Ами първо да се обърне към световна организация и естествено много внимателно направи проучване, естествено каква е тази световна организация, какви конкурси Ако не прави. съществува до сега конкурса, който искаме да направим, примерно мистер Яка Шапка, няма такъв конкурс никъде по света, предполагам. Ами, вие може да си го направите, мистер Яка Шапка. Шапка определено няма да ми пречите на мен, защото моите зрители, момичета, които участват на моят конкурс, съвсем друго ниво, съвсем друг критерий. Така че, що пък някой да не си участва на конкурс за Яка Шапка. Добре, ако направя мис отпаднала от мис България. Сходни марки. Това ще е много добре за всички момичета, които плачат след конкурса и които обикновено казват, че всичко е нагласено, нали? Защото са отпаднали. Честно ли? Като каза нагласено. Какво да ви кажа? Естествено, че е честно, защото обикновено нашето жури е от хора, които най-малкото, на които мога аз да влияя. И това са обикновено медийни, примерно, Санома като медиен партньор. Няма как аз да ги подкупя тях. Първо, те са много по-богати от мен. Второ, те са медия. Участват много големи изявени хора, които по никакъв начин не могат да ме слушат мен как да гласуват и кого да изберат. Може би това, което е важно да уточним по отношение на конкурса Мис България, е, че там не е задължително критерия да бъде само красота, нали така? Тоест, той не е изцяло декоративен конкурс, който е много важно и променя много нещата. Значи, вижте какво, имаме в много моменти, в които в последния момент буквално с
журито решаваме, че не това момиче, което е най-красиво, ще получи короната, защото тя каза, че аз не мога да остана в София, искам да се прибира на село и да си занеса короната. Няма смисъл да носи короната. Да, едно такова... Това не е ли дискриминация, между другото? Какво означава? Че само момичета от София или тук региона, които Не в този смисъл. Има много момичета, които са дори от провинцията, но те трябва да знаят, че те ще бъдат обществено ангажирани през цялата една година, която носят короната. Което означава, че те трябва да присъстват на благотворителни събития, че те трябва да се появяват в медиите и да защитават определени каузи. Не, това нещо ние като организатори го подсигуряваме. Това е най-малкият проблем. Въпросът е, че те трябва да носят някаква персонална отговорност и да бъдат ангажирани с тази титла. Говорът е важен, така. Хубаво е една мис България да умее да говори. На такъв конкурс? Боже, такива глупости съм чувала. Ние имаме толкова много бисери, че... Трябва ли да се записва някъде там, да има архив? Защото там се чуват невероятни послания. Не знае, аз горе-долу съм се опитвала до сега, ако мога да ги прикривам, нали, все пак. Не мога, не съм подготвена. Трябваше да ми кажете, за да извада наистина много весели неща. Ако нямаше конкурса Мис Русе, как щяхме да знаем, че този наш град има толкова незабравими жени? Защото последната политика беше наистина незабравима. Аз не. Тебе лесно, ти си оттам, нали? Тебе лесно. Най-важното за едно момиче, когато стане мис, е, че трябва да знае всъщност, че не просто си взима короната и си отива и да си я показва в училище и пред родителите и роднините, а че всъщност тя има дейност, тя има ангажименти, тя трябва да пропагандира идеята и каузата за помощ, за благотворителност, без значение каква е самата идея на конкурса. Но, примерно, една мис трябва да участва във всякакви възможни каузи. А може ли мис нещо, което да си избира каузата или някой я казва? Значи, примерно на мис... Не, вижте, нека да говорим сериозно, защото достатъчно смешно се говори и вече много на високо ниво се дигнаха кварталните конкурси и май им се обръща малко повече внимание. Примерно една на мисис Вселена те изискват доклад. 60% от победата ти определя този доклад, който се изнася във външното министерство на съответната държава домакин и пред посланиците на всички държави. Гаранцията, че те си го написали сами този доклад? Дали са го написали или не, в крайна сметка тя отива, нали, за това сме агенции, които трябва, изрезки от медиите, които ние контролираме. Значи миналата година на конкурса Мисис Вселена доклада беше за трафика на хора. И беше много сериозен и всъщност всички посланици, включително и нашия, за което му благодаря за първа година, присъстваха на това нещо. Така че те се занимават с много по-сериозни, както Жени каза, не е необходимо да е най-красивата. Това е човек, който в продължение там на Мисис е 10 дена, на Мис Свят е в продължение на по един месец, те ги следят и как се хранят, и как се движат, и как комуникират. Това са комплексни черти и качества, които се изискват от тях. За вас ще бъде ли огромен успех, ако някой ден Мис България стане политик, например? Защо не? Определено ще бъде голям успех и това е една много основна практика, например, в Венецуела. Там всички, целият парламент... Сега ще ви кажа, в Венецуела това е една много сериозна традиция и там наистина има едно наливане на огромни средства, защото те са една много бедна държава и понеже там жените и мъжете така малко имат все още доста сериозни разграничения, затова Венецуела и Индия са по-лансираните държави на световните конкурси. Това са организации, световни организации, които подпомагат такива каузи. И не случайно винаги Индия и Венецуела присъстват в десятката. Аз искам малко по-близичко да дойда. Мис Латвия и Унгария, държавата плаща целия конкурс, включително и лицензните такси. За или против силикона в Мис България? Да. И това е държавна политика. С една дума. За теб лично. За мен няма проблем, но предпочитам да няма силикон. Добре. Да дадем думата и на другия край на масата. Уточнихме преди малко критериите за това какво трябва да има Мис България, за да стане Мис България. Какви са критериите за мистер Ерекция? Мистер Ерекция. Скорост или обем? Вие сте чули нещо за мен, затова ли ме питате? Чули сте нещо за мен? Ние ли сме се подготвили? Аз съм по дамските конкурси. Там имаме един приятел, не знам вашия, моя, който организира такива мъжки конкурси за други видове мъже. Кой? Женя беше, как му беше? Да, добре, разбрах. Една друга Женя. Да говорим за уреждането, нали, на конкурсите. Аз ви казвам, че обикновено, нали, се не става най-красивата. И вика, защо не става най-красивата? Тя е красива. Ти как си го обясняваш? Аз си го обяснявам, защото след секс с красива жена, човек после иска да направи нещо хубаво и за другите.
Жени, според теб, като процент от тези странните конкурси, колко от тях са, кажем, кастинги за жени, които продават любовта си? Аз не знам дали продават любовта си или се продават себе си, защото много силно се съмнявам някой Добре, колко са кастинги за проститутки? Да се продава. Ами много са. Интерес на истината много са. Много са. Не съм много сигурна дали са за проститутки или за най-обикновени с извинение, не мога да го кажа, дама съм. Проблемът е такъв, че този тип конкурси обезценяват нашите конкурси, които са свързани с много работи, с много пари и с много труд. И когато всяка втора на улицата е мис, в един момент на хората им омръзва от това мис. Аз съм гледала по медиите Миси Седи си коя. Тя никога в живота си не е била мисис България. Просто има... Тя е мисис Петрова. Има проблем с това нещо, защото вместо да се концентрират пари и средства в едно наистина голямо нещо, наистина много хубаво нещо, хората предпочитат с по-малко пари, примерно някакво спонсорство, защото по малките конкурси се дават спонсорства. На нашите конкурси никой не дава спонсорство, защото хората очакват, големите фирми очакват да видят една хубава телевизионна реклама. В момента, в който има думата спонсорство, означава, че някой става спонсор на нещо. Много хубави заключителни думи, малките конкурси в никакъв случай не обезличават големите. Големите, ако имат своят имидж, няма как да бъдат обезличени с малки конкурси. Просто пазарът го изисква да има и такива конкурси. Има зрители, защо не? Страхотни заключителни думи. Жоро, сега само да не се порадва. Според мен хубавото е хората да не слагат всичко под общ знаменател, да правят разлика от лицензираните конкурси на Мегин на жени до тия, които са други. Къде е границата? И границата, като се види, че има развитие, след това има мис свят. Хората сами се преценяват. Има изяви, както говорим, цяла година, има модни участия. Има клубове за компаньонки. А другото, значи, като говорим за компаньонките, за проституцията... Ти чувал ли си случайно такова? Защото не вярвам да знаеш, ти не си такъв човек. Ама да си чувал случайно. Аз знам всичко. Значи, конкурсите са отражение на държавата. Не трябва да се казва, че всяко едно момиче, което е било на конкурс или е модел, трябва да е проститутка. Опазил ни Господ, не. Значи, както вие сте журналисти, имаме ли достатъчно проституиращи журналисти в България? Има, да. Доста са. Политиците. Има ли проституиращи политици? Конкурсите в България са отражение на държавата. Много хубави думи. Всяко едно нещо отражение. Не, че това е тоталното отражение, но каквито са нещата навсякъде, там така си там. И не бива да Време е да свършим с темата преди тя да е свършила върху нас. Благодарим на Меги Салова, че се организира в днешния разговор. Благодарим и на Спаска Тотилова, че не ни взе мерките. Благодарим на Жоро Френски, че не ни показа любовта си. И естествено на Жени Кокърджиева, че дефилира в нашето студио. След малко се връщаме с репортаж и интервю от концерта на алтернатив бандата Главайт в София. Но преди това кратки репортажи от столичните хипермаркети. Промоция!